Hadi hadi. Çok çok mantıklı. Çok sorun yaşadık yani. Еремия 32:27 казва: Аз съм Господ. Бог на всяка плът. Има ли нещо невъзможно за мен? Няма. Ами тогава да се смените за нашия Господ. Радвайте се! Слава на Бога! Това е чудо, абсолютно чудо, което се случва. Знаете какво стана? Два мъже в една кола. Един е пълен атеист, защото съм говорила с него за това. Другият има завет с Христос. Един е остава на място. За него всичко приключва. Другия след 6 часа операция, лекарите казаха: направихме всичко по силите си, много добре. Критично състояние, подгответе се, това ще продължи много дълго. 20 дни ще бъде в кома, на изкуствено дишане. Единственото, което остава, казват лекарите, молете се на този горе. И църквата се моли. Не, аз съм много благодарна на цялото ми семейство за вашите молитви, че Бог чува и отговаря на тия молитви. Хора, искам да ви кажа, че оттам нататък аз спрях да мисля и да чувам. Единството, което правих, благодарих за това, че той е жив. И за секунда не съм си помислила друго, освен че той ще бъде жив. Какво ви кажа? Това е просто е велико. Велико е. Първите няколко дни чувах едно и също. Състоянието е критично. Състоянието е критично. На седмия ден бях в болницата в Плевен. Лекарката излезе и каза: чудо! Вашия съпруг е контактен. Слава на Бога! Няма 20 дни. Вашия съпруг е контактен. Захранваме го, прави физиономии на задоволство. Да, слава. Сега, да ви кажа, вчера на обяд, дори майка ми не знае това, получих телефонно обаждане от непознат номер. Мъж отсреща ми казва: вие ли сте Обена Георгиева, съпруга на Георги Георгиев? Да, аз съм. След 5 минути се обадете в реанимация и поискайте да говорите с Георги. Телефон е изключен, не можах да попитам нищо, не знае какво е, не знае откъде, не знае защо. Обади се съответно сестрата, която тя е там, тя строгото куче пазач, тя нищо не позволява. Коя сте ви? Какво иска да ми казва? Искам да говоря с Георги Георгиев. Ма не може ли да няма такава практика? Извинявайте, че съм толкова подробна, но това има значение. Казвам, вижте, аз обаждам, тъй като получих обаждане, обясних и накратко. Казвам, получих обаждане, звъня и знам, че трябва да говоря с Георги Георгиев. Тя казва: откъде се обаждате? Казвам: от Разград. О, тук е много далеч. Добре, сега ще го занеса. Отиди му занеси телефонната слушалка. Чух гласа на Георги, който не беше Георги, беше някой друг глас. Той има такъв стома. Гласа се променя, ще се върне с време и така. Да, ще бъде така. Слава на Господа. Поздрави на всички, на църквата. Слава на Бога, действително, това е невероятно чудо. Що ми медицината го казва, че е чудо, значи то е чудо. Слава на Бога! Когато, понеже аз питам, аз съм от тия хора, които питам и казвам: Господи, защо се случи това нещо? Защо се случва това? Ефтина благодат. Чух този глас, който каза: ефтина благодат. Не подценявайте благодата на Господа. Стойте далеч от греха. Защото расте. И у нас и змия, която беше в Едем, стана големия змей. Така че не позволяйте това се случва. Стойте на кръст. Слава Бога на нашия Господ. Слава Бога. Слава Бога.